в Америка и ще... А ти в Америка ли? Не, аз в Япония, бе. Това е. Какво прави от дитър? То затова ще има наводнение в Япония. То не е малко и няма да е. Ми кой има това? Диката е Симонова на ги всички се нататък. На Япония? Да, бе, там. И що това говоря, това ги има там, нахуй с теб. Цунами. Нахуй с теб путки ще там. И ба, ти знаеш кой е това цунами? Беше десантурата служи, бе. А ну покажи, Да разкажи как парцата сяда. покажи тухта, бе. Ти кръстай този едно голямо око на гъза. Ами си, сърдетна е вата на идея. Си, бе, си, бе. Да, не, бе. То бане, бе. Пусни ме. Той му пъл, бе. Пусни ме. Пусни ме. А сега пусни ме.